Искам тефтер с моето име, но да бъде в този цвят. Не. Много е матово. Този и този. Във всичките. Искам и тетрадка. Тази. Да се разгръща. Да не е нормална тетрадка. Искам да съм по-различен от другите. Много стикери искам. Така, с моето име, с името на тате, с името на мама, с името на братовчет ми и с една футболна топка. Но футболната топка да не бъде в синьо, ами да бъде в оранжево фолио. Искам и книгоразделител, но на него да пише Сашко обича да играе в футбол. Да бъде в такъв цвят, такъв цвят, такъв цвят, такъв цвят и такъв цвят. От всичките по малко. Или по много, не знам. А Сашко, майка ти знае ли, че си тук в J-Point Plus? Ами, тя иска да изкарвам хубави оценки, а хубавите оценки се изкарват с интересни стикери, хубави тетрадки, персонализирани тефтери. Но се питате откъде? Как откъде? От J-Point Plus.